Рейдж Хурасана Кох. И в това ключе ще направим видео за апдейтите на BB, по-точно какво ще е в следващия патч 9.4 на на 11 февруари. Сега сме 15, са качили ето този апдейт Balance Changes. Ще видим първо тия, после останалите. Значи първият шампион Sivir. Bonus damage increase. Да, значи се премахнали просто increase на damage на даблото. Което е добре. Според мен. Не, кой знае какво, но пак е добре. Тук на Z има някои бъфове, някои промени. Според мен, нека първо да, да видим какво се след това ще говорим за тях. Attack Speed Growth Per Level Increase от 2.1 до 3.3. Това е бъф на Attack Speed. Damage Increased от 80 на първи левел. И на петия е 220, смисъл, значи са инкриснали демиджа от начало с 10, 5, първи два лева са инкриснали с по първия лева с 5, втория с 10, след това са го намалили с 10 накрая, са увеличили с 10% бонуса АД. Даблът пак се бъфнали. Рейнджа е инкриснат и кулдаун е намален. Обаче са махнали Reapers of Shadow Passive, което ви дава бонус АД, като убийци маркнат таргет. Тия промени за мен са бъф. Тия промени за мен са чист бъф. Това, че са премахнали това, това пасив няма голямо значение. Бъфнали са му early game-а. Сега е по-лесно да взимате фарм и да си да бидите аутоатаки, когато укнете някой. Даблът за мен е това пак чист бъф. И кулдауна пак е бъф. Значи аз взето са бъфнали Z. Причината, поради която според мен не трябва да бъфва Z. Аз, в принцип, както знаете, съм бивши Z мейн. Z е може би първият мейн. И честно да кажа, бих предпочел да не бъфва Z. Z момента, нека влезем в това. Отиваме на мид, банрейт. На четвърто място с банрейт 3.46% Z е на четвърто място банвания мидлейнер. Какво мислите, че се направи това нещо, когато бъфнете един от най-банваните герои? Ще го направи още по-банван, нали? Логически би трябвало да го направи още по-банван, нали? Да. Причината, поради която виждате, тия шампиони са най-банвани. Ясил, Карто, Сайла, Зен, Владимир, Лебанк, Зоя, Касалин, Александр, Акан. Тия шампиони са най-банвани, не защото са ОП, не защото са много силни, а просто защото са дразнещи да играеш срещу тях. Дразнещо да играеш срещу Ясо, който има безброй дашове, нали? И е супер лесен шампион. Също и с Z. Много хора си мислят, че Z е супер лесен, супер труден шампион, но също не е така. Z е един от най-лесните шампиони в играта, бих казал. Комбото му е
ут, ползваш давал се отиш до то, то който си утнал, след като той си използвал някакъв флаш или някакъв ескейп, отчест не отдават, просто трябва да се оцели скилшата, което това не е нещо, което му резва скила, да се оцелва скилшата, защото повече шампиони имат скилшата, нали? Повече шампиони тук имат скилшата. Това не ги прави трудно, че имат скилшата, и напротив, това ги прави по-лесно. Защото ако вземеш... То не е мит. Ако вземеш един шампион, като... Синчета, нали? 0.03% бан рейт. Като вземеш този шампион, този шампион няма скилшот, нали? Ето му т.е. дабълата му се казва, че е скилшот. Ама това не е, нали, скилшот като цяло. Само това е AOE, нещо си просто. Слово. AOE слово. Този шампион няма скилшот. Пак е 200% по-труден от Zed и от Yasuo събрани в едно. Така че скилшотовите не са мярка за трудност на шампионите. Напротив, това ги прави по-лесни, защото представете си, отровата на син ще бъде скилшот. Фърля се отрова пред него и това му е кито. Това ще ще го прави да е супер по-лесния шампион, нали? Защото просто трябва да оцелиш човека, който е пред тебе с някакъв скил. Докато сега трябва да го направиш по такъв начин, че да вървиш до него, в смисъл да му предикваш той къде ще върви, да му, да му кътваш пата, в смисъл с дабъл и отрова и такива раз, в смисъл трябва да мислиш повече. Като Yasuo, да кажем, Yasuo не е труден шампион изобщо според, не е просто. Единственият скил, който може да научи с Yasuo, е да доживаш скилшота и с Е. Просто той ти пускаш килшот, ти натискаш Е на миньон, за да го дожеш. Просто това е, натискаш Е на миньон и дожеваш нещо. Което не е трудно, защото ако да кажем играеш някакъв шампион като Дариус или като Картус или Релия или Релия или нещо такова. Също не е Релия, защото Релия има 15 дашове. Просто някакъв шампион, който няма дашове. Ако играеш такъв шампион, ти за да дожеваш килшота, трябва да ги дожваш със себе си, трябва да натисниш на страни, за да ги дожваш. Трябва да знаеш колко голям е скилшота, да знаеш колко бързо се движи скилшота. Не знаеш точно кога да го дожваш. С Yasuo е с Yasuo съвсем сто пъти по-лесно, защото просто натискаш на копче, дачваш на миньон и дожваш скилшота. Даже дори не трябва да правиш това. Даже просто поставяш дагълто и блоква скилшота. Това е отделен въпрос. Затова тези шампиони, както казвам, са най-бавни. Не защото са ОП, не защото са много силни. Просто защото са гадни шампион да играеш срещу тях. Имаш чувство, че ти играеш много по-добре, обаче той пак да би, защото просто неговия шампион е направен да е такъв смисъл с 1000 дашове, с стена, която блоква всичко, с нокъп на всеки 5 секунди, с AOE нокъп на 5 секунди. Крит на всяка бейсик атака, ти просто стоиш там, се опитваш да го оцелваш и не става просто. Защото ти дашва 1000 пътажа и този знак, който той просто натиска на милионите да му да даш пътажа. Същото е с Зеда, смисъл същото е с Леблонк. Защо Леблонк е толкова бавно? Не, защото е ОП, може да види цял уинрейт, а не е ОП, нали? Обаче има 15 даша, има 2 даша султа. И после може да се върне на тези даша, значи това са около 4 даша, не така. Има 2 снера, т.е. 2 стъна, защото снер стъна се вдъз. Има 2 стъна, има 2 марка, където бъдат супер много демидж, буквално комбото на Leblanc е QRW. Това е комбото, QRW. QR, дава лонгшотваш някакъв, после не ти скаш с дабълто и се връщаш. И си сейф. Другът някакъв шампион, като да кажем, пак къв рандъм шампион ще е. Кажем, мидлейнер,
Диана, в смысле, Диана, Диана Цада, мыслишь, ну, Путч, ну, Прошу, ну, Путч, ну, что-то, ну, Трасс, там еще что-то, ну, Путч, ну, как, для Буанга, как, самоту и комбо, и просто бескрайно лесу да се направи. Просто трябва в френджа на кюто си, да натиснеш да натиснеш един път Q, един път R, един път W. И ваншот паш някакъв. После натискаш пак W, се връщаш там, където си бил. И сейф. Единственият скил, който може да научиш си е бланк, е това да си, да си правиш комбото както трябва, смисъл да, да, да натискаш Q и R, а не да кажем Q, W и после натискаш R и се чуеш, що не, не си натиснеш Q два пъти. Това е скил, който може да се научи за 2-3 игри. И затова ли банк е банван? Player Average Games може да видите 5 игри. 5 сенсиал се види, 6 игри така е. Повече хора не е игра толкова много и пак, пак е банван, защото просто е герой, който е дразна ви играе срещу него. Тим, защо не е банван? Това е дразни неща играеш, защото няма всъщност не, защото Тимо просто много лесно може да го победиш. Нали? Той няма 15 даша, няма 15 стъна, единственото нещо, което има е едно Target Q, което просто си билдваш малко Magic Resist, вече не ти прави нищо. Нали? И го ваншотваш с всеки топ лейнер, защото те скуши. Затова тия шампиони са банвани, затова като бъфнат Z ще бъде още по-банван, защото хората ще си казват, ах, този, ще видят един добър Z в една игра, който бива да кажем един път 1 в 3 взима трипл, и хората ще си казват Z е OP и перма банват. Такива шампиони за мен не трябва да се бъфват, трябва ли да се нърфват или да не се барат. Защото сега ако бъфнеш Зои, ако бъфнеш Зои, просто защото самия кит е толкова щупен, ако е бъфнат, няма значение какъв бъф, просто един бъв да направи, ще бъде пак един от най-банваните шампиони, ще бъде пак и всички хора ще кампейнват за нея. Защото просто самия кит е толкова щупен, че ни позволява да е силна. Защото ни позволява да е мета шампион. Защото ако е мета шампион и ако е силна, ще бъде прекалено дразнен, ще е прекалено щупен, защото може да види постоянно са кали, нали? Сега е 38% уинре, защото я нърфнаха така както трябва да е нърфната. Но преди да беше нърфната, колко хора пикваха и колко хора е банваха. Просто не защото е ОП шампион, не защото за ОП си беше, но не е супер силен шампион. Не? Просто защото е дразнещо да играеш срещу Акали, която не може да е бит. Не? Дразнещо да играеш срещу Акали, която като те полкнеш, след 20 секунди се хелва на пълна кръв. Която няма мана. Която няма ресурс, който да се, да се интересува, просто да се зарежда енергията и така. Също и с Ривена. Пак е един от най-банваните шампиони. Защо? Защото има 30 даша, има 4 даша, 2 стана, 1 шилд на всеки 3,5 секунди. Улт, който и бъфва тия абилита, които и правят са по-силни да бият повече демедж. Безплатен шин пасив. Това е толкова банан шампион, за там може да видите всеки един от тия шампион е банан, защото всеки един от тия шампион не е щупен, не е ОП, просто са дразни, че чива да кажем Насус. Ето, Насус. Насус, защото е толкова банан. Защото има инфинит демидж с Q, инфинит слоу с W и на всичко отгоре, то инфинит демидж с Q му се намаля на 50% като става супер танка като на всичко отгоре, има толкова лайф сил, колкото ти дава една хидра.
arrivo una scuola, potevo scommettere. Arrivo una scuola che dal vas per sempre la città mi passiva non io. Posso stare nel poggio. Se fai tua cabana. Se lascia c'è tutto qua. Listen. Listen. Te bano spre mene, защото повечето много играят, хората просто не искат много да играят, те съм ще играят. Но всеки от тези шампиони просто е... Дразен ще се играе срещу него. Бих казал, единствените шампиони, които не са, са... Джакс е един от тях. Мастери е другия. Това са единствени шампиони от топ банвенчи, които не, са, не заслужават да са топ банвенчи шампиони. Че от Джакса всъщност не е ОП шампион. Много хора си мислят, че той е ОП шампион, той всъщност не е ОП шампион. С кое е ОП? Има един стън, един граб клоузър, на всяка трета атака си би бонус демидж. Виждате ли да? 4 граб клоузъра, 2 стъна. На всяка бейска атака би бонус демидж, не на всяка трета. А тя може спамя билдата буквално завинаги, ако има 6% кулдаун. И завинаги може да има бонус демидж на бейска атака. Плюс бонус от това отгоре, бонус отгоре, може да кенселва всяка една анимация в нейния кит. Което не я прави по-трудно, я прави по-лесно, защото просто трябва един ден за да го научиш. Това просто цял ден правите. Animation cancel-ата, научиш как да го правите. И това прави играта много по-лесна, защото не трябва да чакате анимацията да се финиши, просто е cancel-ате. И one-shot-вате всеки, които не е трудно да се направи. Просто ви трябва малко практика за 1-2 дена и ще го научите. Затова, според мен, такива шампиони не трябва да се бъфват. Лекаме на следващия. Следващия чейндж. Следващия чейндж е тук. Тук вече Риот местно разочарова. Тук та ретарната компания, от всяка ретарната компания, решава да промени единствената руна, която брузерите могат да пикнат срещу танкове, да я промени по такъв начин, че вече да е useless за броузъри, а да е ОП за някои ADC-та и за някои мейджори. Та тъпа компания, която си няма никаква на идея от топ лейн, решава да промени единствената руна, която спира танк метата да се играе в момента. Това е единствената руна в играта в момента, която брузерите могат да пикнат срещу танковите. Ако тази руна е няма, просто ще е сезон 6, сезон 7 отново. Танк метал от всякъде. Те решават да я променят, като я правят Adaptive Force. Защо ли го правят Adaptive Force? За може да се ползва от АП Герви, не? Затова го правят Adaptive Force. Решават да премахнат това, че е Melee Only, за да може да се ползва от Range Champions. Решават да намалят бонус трудемидж на 50%, от 20 бонус трудемидж на 10 бонус трудемидж. Решават да го направят да се стаква до 5 пъти, което е 100 пъти по-трудно. Решават да премахнат това да си държиш стаковете на руната на миньони. И решават да намалят бонус демиджа от начало. Нека да обясня какво трябва да направи един Дариус за да се стакне 5 пъти руната. Един Дариус трябва да хитне едно Q. Q, basic атака, E, basic атака и W. И тогава, чак тогава, той ще стакне руната на 5. За да може да наби бонус троление. Чак тогава той ще стакне руната на 5. Защото не е, като натиснеш W и ти се каунтва за 2 стака, защото биеш бейск атака и натискаш апетити. Ние каунтвах се за 1 стак. На клиент Q-то не е, като натиснеш Q, P
първия път, като го целиш с аккаунт за един стак, и вторият с аккаунт за два. Не само един стак с аккаунт. И това тия ретарди решават да нърфнат руната за брузър. Та буквално е нърф руната на брузър. О, но какво има тука? Може да се хелваш? За демиджа, за друг демиджа, който си набил. Може да се хелва за друг демиджа, който си набил. Така ли? Затова в играта има Bramble Vest. Само това ще ви кажа. Затова в играта има Bramble Vest. Защото той малко кай като ти пикне Bramble Vest. Ще видим къде ще отиде този целия хил, къде ще се хелнал. Нали? Няма да отиде никъде, защото той ще изконтри лякото с Bramble Vest. Или трябва да примахнат Bramble Vest в играта. Или трябва да нърфнат танковете. Да намалят, да увеличат по-точно голда на техните айтеми, да ревъртнат ченджа, който направиха на Sunfire Cape, да го увеличат пак голда, чак тогава те може да променят руната и да добавят малко айтеми за брузерите. Защото сега няма, защото сега билда на брузерите Trinity Force Стеракс Гейдж. Това е билда на брузерите, разбирате? Trinity Force Стеракс Гейдж. На някои шампиони Spear of Shoja. На шампиони като Джакс, Рониктън и нас. Spear of Shoja става. На повечето не. Докато танковите имат толкова голям избор от танкайта ми. Междуто имат толкова голям избор от АП-айта ми. Или просто трябва да бъфнат Black Cleaver. Защото Void Staff е по-малко пари от Black Cleaver и ти дава повече Magic Resist, колкото Adia Black Cleaver да. Дава ти повече Magic Penetration, колкото Black Cleaver ти дава повече Armor Penetration. Не трябва да се стаква то Magic Penetration, на Black Cleaver трябва да се стаква. Да, Black Cleaver ти дава няколко HP, но това не е толкова голям. Това не е... Ти не си купуваш Black Cleaver за HP, ти си купуваш да може да може да се справиш срещу танкове, знаеш. Просто Riot са толкова идиотска и тъпа компания, че решават да променят Conqueror. Единствената руна, която Bruiser може да пикне срещу танк. Сега ще направят много по-трудна с таква, намалят демиджа на половина, труденджа, който биш на половина, намалят демиджа от начало, който биш, правят го Adaptive Force и това го правят за... Тя го правят заради мейджовете, да може да си опея на топ, да ползва конкурс срещу танк. Представя ли си кошо е това нещо? Като си опея на топ, ползва конкурс. И хелва 10% от трудемия, който тя нам била. Не сега, че са хелва. Ще хелва е повече. Ви представяте ли се просто за... за какво нещо ще е това? Просто не мога да се го обясня. Защо Riot не могат да направят една нормална мета на топлина. Добре, хубаво танковите са мета. Добре, оставите тази руна, за да може брузър да има шанс срещу танка. Фаралта имат АП на топ, мога да разбира. Фаралта има Касиопея на топ. Работа има Кенен на топ. Единствената им работа там е да полкват брузърите и танковите, да ги бият в лейнинг фейса, след това да сноубонат като ганфат мида. Това е единствената работа на топа. Това не трябва да е така. Те вместо да върфнат това нещо, им дават повече, тях им дават повече шансовете да използват някаква руна. И на всичко горе премахват тази руна от брузърите. Това просто не мога да го схвана, не мога да го мисля, защото с къв ум цел направи това.
направя апдейтове на някои игра, супер. Пука. Улучшавам мана Cost Increased на PCL Ranks 70. Damage Lowered. Бре, тук е друго нещо. Улучшавам, защо улучшавам няма пе според вас? Защото дабълто му е прекалено много мана, защото дабълто му е прекалено много демедж. За това ли е ОП? Аз мисля, че за това ОП. ОП е защото Лушан е лейн буле. Пасива на Лушан би прекалил много демидж от начало в играта. Трябва да намалят колко демидж би пасива на Лушан от начало в играта. И Лушан няма да е ОП. Защото Лушан не е добър лейн гейм. Лушан е добър early mid game. Лушан е по-глупава версия на Дривен. Защото Дрейвън буквално е лимбул. Това е цялата схема да играеш, да има смисъл да побиш от начало супер много, да си много болнича врата и да биш супер много скуи. С мишване също само ще спасива. С каква логика реалът нърфът дабъл от наушава? Дабъл от наушава се ползва за movement speed, да не се ползва за да полк или да нещо. Смисъл, никой не ползва дава Лушан за полк или за демидж. Всеки го ползва за movement speed. Проблема на Лушан е пасива му. Още един гениален нърф, гениалните риот. Там кашка. Е, тук вече това са добре нърфове. Да? Първо, тия нърфове. Тия нърфови са за пропле, защото Ургот вече не е пипан след предните му нърфове в Soul Kill. Тия нърфови са направени повече за пропле. Намалят демиджа на пасива, което е добре. Намалят шилд стренка на дабълто и увеличават мана коста. Тя е доста голям мана кост, което е добре. Дабълто му беше наистина ОП. Аз мисля, че като учиш да тренираш с Ургот, той просто си пуска дабъл и ти знаеш, че си там. Мисля, просто си пуска дабъл да фърлят неговите миньони и си там. Дори да се опиташ да го дочиш, ти просто учиш на неговата страна, която съм тъп, когато му е тъпия пасив. Аз ще бих супер много ремич. Така че смисъл, какъв е контрпред срещу Ургот, просто му скача. Това е контрпред срещу Ургот, защото ако му скочиш, или трябва да... Не знам. Attack speed change from 23-45-60 на 3-75-45-50. Добре, не съм ме интересуват, да аз не играя, да? Зад, тук съм променили пак Q2. Damage increase на 90-120-150 от... 90-125. Значи още дете са решили да инкриснат повече демиджа на Q-то и да махнат нърфа на late game и да го оставят така както беше и да го бъфнат повече, смисъл повече демиджа да инкрит. Казах се менят за Z, няма какво да говоря повече. Да инкрис from 60-65. Това според мен е добър бъв, понеже е Сенс Ривър, след като ги разлиха на две, буквално разлиха на две тоайтъм, на Спиро Шоджин и Сенс Ривър, и Сенс Ривър се играе само от някои АДЦ-та, даже от коя АДЦ е, да също някъде да как погледим от коя АДЦ-та. АДЦ да се играе от Лушан, да се играе, да, Лушан се играе на 100%. Кой друг се играе? Тушан от Сивир, мисля, че някой от Сивир играе. От Джинкс може да играе. Две трети се играе, така че... Къде това? Добър бъфе, но не е кой леко. Да, тук променят... Тя айтъм е... Хотфак.
даже. Защото имаш така мета с тях на топ. Това са другите Power Changer. Няма бъфата 0, от 1 до 5 до 3. Това е добър чин за мен. Доста нужен чинч на Азир. Понеже Азир не беше игран доста в Солопио. Мега Гнар, бъф. Това не знам защо е като цял Гнар. Самия шампион Гнар е толкова тъпо измислен просто. Има един от най-тъпите китови в самата, в цялата игра, буквално. Цял, клет е по-добрата версия на Гнар като цял. Клет е това, което Гнар трябваше да е. Нито игра Гнар, нито почна да игра Гнар. Хекарин, мана кост, чинч 32, 34, 34, 38. Значи са бъфнали мана чинч на кюто, кулдауна на ерти са го бъфнали. Предполагам това е добър чинч. Екарима не беше толкова добър в сегашната мета. Беше добър по едно време с Predator. След като промениха джунглата, търнаха джунглата. Вече не беше толкова пипван. Тапта планта ще му увеличи малко лунерита. И това най-накрая... Най-накрая нърфът Картус. Поздравление, Риот, направихте един хубав чиндж. След около, нека видим, 5 месеца. Да, ама това са Riot Games, нали? Riot Games, когато трябва да нърфнат нещо, те не го барат за една година и след това го ченджват. Общо, след това са Riot Games, нърфват бейземлия на Кюто, което е добре, защото с Кюто, буквално Картус на топ, това е абюз от всякъде, разбирате ли, с Кю. Просто нито той трябва да фармиш, нито трябва изобщо той да те атакува с ним, просто си използва кюто, разбира се, просто използва кюто да полква и кюто да фарми. Това е добър чинч, улта на карта с бейс демидж ловър. Според мен не трябва бейс демиджа, а скейлинга. Нърфани се с 50 на всяка бе, не е кой някакъв нърф според мен, трябваше да нърфнат скейлинга, а не самия бейс демидж. Треш, най-накрая нърфнаха и треш. Защото треша най-пиквания сапорт. Това е добър чин за мен. Бъфът тръгна. Ако дойдем, тук видим уд парсент. А това е на мидли на рече. Тук имаме всички шампиони. Трандал е с 45% уинрейт. Да, на Трандал определено му трябва бъф. За може да видите кои шампиони бъф, това е за Рагнар Трандал. Разбира се. Никога няма да бъфнат Ирелия отново, защото Ирелия е шампион, който не трябва. Ако е бъфнат един път, ще стане пак ОП и всички ще флейнат. Мана Костлорд. Това не е голям чин за мен. Пак бъфа W. Според мен не трябва да бъфа W, трябва да бъфнат нещо друго. Играя Трандал и не мисля, че почва да го играя с тия бъфове, защото не са голям бъф. Да, уровата гледаме. Varus, damage increase over charge has changed from. Не игра Varus. Тук е тоя нърф, не знам какъв е смисъл на него, но за мен всеки нърф на Ясо е добре дошъл.
Cesare Ward și se și se și se tripane nu știu cum e acolo. Credem că Ward from Steel sunt să stau și fa dobre spre mega. И много странно как всички африканци приедат писаха за тоя нърф, където тоя нърф изобщо не е кой знае какво. Но ни писаха за Conqueror, нали? Ни писаха за как Riot гътват от всякъде Conqueror. Как всички писаха за Yasuo, но не за Conqueror, не знам. Да, това гледахме. Това беше от мен. Ще правя повече такива епизоди.